Порочни практики и във висшето образование в Свищов. Общото събрание за избор на нов ректор на Стопанската академия мина с полиция и подозрения, че досегашният ректор Величко Адамов готви подставени хора да го наследят. Нарушенията бяха засечени от Министерството на образованието след сигнали за злоупотреби на Адамов. Полиция и частни охранители забраниха достъпа до ректората. До събранието за номинации на нов ректор не бяха допуснати нито граждани, нито журналисти. На нас ни казаха да не се допускат външни лица. Никой да не бъде допуснат. Да. Тоест, вие няма не пуснете вече? Да, това е. По никакъв начин. Ще го изпълни. Еми, ако сега ще ни бити, ще ни смърляте вратите и ще ни махате, това е единия начин. Името на ректора Величко Адамов нашумя покрай разследвания за връзките му с Красьо Черния, за скандалните ремонти на общежитията и за легитимността на дипломите, подписани от него. Стигна се до тук, защото държавата мълча през последните 8 години за всички беззакония и злоупотреби в това висше училище. Видяхме докторант Красьо Черния, видяхме други знайни и незнайни докторанти със съмнителни научни качества, видяхме анулирани дипломи заради това, че този човек си присвои титлата професор, при положение, че не е такъв. Въпреки многократните ни опити да говорим с ректора Величко Адамов, не успяхме да го открием за коментар. Той се скри от медиите, като излезе през един от страничните входове на академията. Хората в Свищов настояват събранието за избор на нов ректор да бъде прекратено, докато Адамов не се оттегли от университета. Според тях той ще назначи за ректор поставено лице и така порочните практики ще продължат. Този му състав, общото събрание е незаконно. Какво прави в общото събрание на Стопанска академия, па било той нелегитимно, лице в пенсионна възраст, каквото е Величко Адамов Ионов? На какво основание той подписва документи, след като от 10 април насам неговите представителни правомощия спрямо академията, спрямо висшето училище и материалните му компетенции са занулени, прекратени. Изборът за ректор на Стопанската академия продължава на 28 май. За новините на Ново от Свищов, Кремена Недялкова.